Имат ли песните спиране? Ще чуем в следващите минути какво си каза Цвети Радева с българите, които се грижат за фолклора и духа ни зад граница. На третата среща на Асоциацията на българските фолклорни състави в чужбина сме заедно с Анита Екенова. Вие я познавате, уважаеми слушатели, създател, инициатор на единствения по рода си пътуващ събор на Мегдана на другата България. Какви са вашите впечатления от тази трета среща в България? Здравейте на всички слушатели на Българско национално радио. Изключително сме доволни, че отново за трети път сме тук в София, на родна земя, и че всички наши лектори, приятели, бивши лектори от различни предни години бяха тук да ни посрещнат, както изпълнителна агенция на българите в чужбина. Просто изключително емоционално начало, много ползотворно. През целия ден пяхме, танцувахме, учихме се и се срещнахме с много интересни специалисти, всеки в своята област. Какъв е интересът към тези срещи? От първата вече струва ми се, че тройно по-голямо е посещението, количествено. Със сигурност тази година се преброихме, тъй като се бяхме обещали миналата година, че всяка година ще бъдем все повече и повече. И действително тази година успяхме да съберем повече хора. Всъщност имахме 61 участника от 40 фолклорни състава, от 16 европейски страни, които творят в 36 различни европейски градове. Аз съм по сметките напоследък покрай събора и това е изключителен успех за нас. Просто толкова много хора, значи може да си представите, в 36 града ще се върнат хора, които ще разказват за това какво е асоциацията, какво тя прави, какви са нашите цели и колко много хора всъщност в България стоят зад нас и как трябва да се обединяваме все повече, защото в крайна сметка това е изключително важно. И надяваме се на следващата среща да сме, не двойно повече, но поне 100 човека да имаме български фолклорни състави в чужбина, които да дойдат с нас. И аз ви го пожелавам. Анита Екенова, създател на събора на Мегдана на другата България. За първи път на срещата на Асоциацията на българските фолклорни състави в чужбина е Анелия Христова, която е от ансамбъл Българи Кипър. Вашите впечатления? Впечатленията ми са невероятни. Аз миналата година следях нещата, които се случват на срещата онлайн и имах огромното желание да дойда. Имах да задам много въпроси към хората от Министерство на културата, Външно министерство, тъй като аз съм председател на културен клуб Българче, към който е и ансамбъл Българи. И имах много въпроси към хората от Външно министерство и Министерство на културата. Това, което исках да задам тази година, зададах като въпроси, отговориха ми са някои неща, изясниха ми са някои неща, но нещо конкретно. Въпросът е свързан с организациите в чужбина. Регистрацията на организациите в чужбина, защото те не се признават в България. Тоест, ако една организация е регистрирана в Кипър, то тук тя е нищо. Вие сте регистрирани в чужбина, не можете да кандидатствате по български проекти. Това нещо се говори вече трета година на срещите, но виждам, че нещата се движат в добра посока, развиват се, започва да се работи много по този въпрос и се надявам в най-скоро време да се случат нещата и организациите, които са в чужбина, да бъдат признати в България, защото тези организации в чужбина, фолклорните групи в чужбина, те не разпространяват само фолклора. Тези групи помагат, когато се провеждат избори, когато се канят български постановки в чужбина, когато се правят български концерти в чужбина. Всички тези групи и организации са една малка общност в друга държава, българска общност в друга държава, дават живот на българското и би трябвало да бъдат признати от България. Ще очакваме да се случи. Анелия Христова от танцов ансамбъл Българи Кипър. Пламена Чемширова и Пламен Петков. Пламена Чемширова е от клуб Чемшир Северна Ирландия. Пламен Петков е ръководител на ансамбъл Лазърка Мюнхен. Не за първи път са на традиционната среща на Асоциацията на българските фолклорни състави в чужбина. Трета е тази поредна среща. Вашите първи впечатления от първите 2 дни? Може би Пламен?
Ние имаме щастието да бъдем организатори на тая среща и първите впечатления са наистина надминаха нашите очаквания, като брой участници, като активитети, които имаме в момента, като проведени срещи с Министерството на културата и Министерството на вътрешните работи. Мисля, че вървим в правилната посока и нашите цели скоро ще се сбъднат, може би, ще се изпълнят. Да кажем на нашите слушатели поне някои от вашите цели, от целите на Асоциацията на българските фолклорни състави в чужбина. Искаме да бъдем препознати от българската държава като групи, които допринасят за доброто име на България в чужбина, които представят българския фолклор и култура. Това, което очакваме от нашите институции, от нашата държава, да подпомага работата ни по всякакъв възможен начин, да бъдат, може би, по-нататък отпуснати програми или да се помисли за програма, която да финансира нашите дружества и да подпомага нашата работа. Нека да чуем сега и Пламена Чемширова от Северна Ирландия. Вашите първи впечатления? Пламен беше много изчерпателен. Това, което каза, абсолютно се покрива и с моите очаквания. Наистина имаме сега много повече желаещи от Европа, от ръководителите на европейските български групи в чужбина, които се присъединиха тази година на срещата, което е чудесно. И всички сме жадни за повече това да се случва, да се събираме, да сме заедно, да твориме, дори подготвяме една изненада, за която няма сега да разказваме, но да, ние ръководителите сме тук с тази цел да обогатим себе си и своите знания, за да можем да ги предадем по най-добрия начин и на нашите групи по местата, където сме. Вие участвате от първата среща на Асоциацията на българските фолклорни състави в чужбина. Как виждате бъдещето? Ще стане ли традиция? Много дълго се забавихте да идвате в България, да се срещате, нали? Това всъщност, че се забавихме, беше поради причините, свързани с пандемичния период. Иначе желанието да правим тази среща и да бъде традиционна, аз смятам, че ние вече сме направили много и тя се случва като такава. Да, наистина, надяваме се всяка изминала година да надграждаме срещата и все повече и повече желаещи ръководители на групи да се включват и да бъдат членове на Асоциацията за български групи в чужбина. Пламен? Даже тази среща е нещо ново. Първо, като настаняване, като провеждане, вече сме в хотел, където са настанени повечето от нашите участници и всичко е на едно място, така че тук правим нашите семинари, нашите репетиции. Едно. Второ, тази среща постави началото на едно партньорство между Асоциация за българските групи в чужбина, ЦИОВ и Изпълнителната агенция за българи в чужбина, като резултата от това ще бъде един фестивал в Велико Търново през лятото, края на юли, където може би ще видите за пръв път българските групи от чужбина в България. Благодаря ви, Пламен Петков и Пламена Чемширова от управителния съвет на Асоциацията на българските фолклорни състави в чужбина. На третата среща на Асоциацията на българските фолклорни състави в чужбина е срещата ни с Радослава Недялкова, председател на асоциацията, инициатор на тези срещи. Какво се получава на тази трета ежегодна среща, госпожо Недялкова? Мисля, че всяка следваща среща е все по-емоционална, защото хората вече знаят какво се случва и тази година мисля, че се получи още по-добре и самото откриване, защото имаше даже едно хоро завихме на старта, така че беше много емоционална срещата. Приятелствата са ясни, че ги има, очакванията са големи, но пък ние се постарахме да поканим и много добри лектори, които надявам се са успели да удовлетворят желанието на всички танцори. Така че срещата върви по план. Много успешен беше разговора в петък в Министерство на културата, където ясно заявихме позициите си, какво точно очакваме да се случи и получихме доста утвърдителни отговори, което за мен лично като председател е много голяма стъпка и съм много доволна. Очаквате развитието им? Да, с нетърпение. Стана дума дори за работни групи, за срещи и така нататък, които за мен са вече конкретни резултати и с нетърпение очаквам в близки срокове да се случат. Започвате да разучавате етнографските области, започвате от Добруджа. Кои бяха вашите лектори тази година? Тази година поканихме главния художествен ръководител Стоян Стоянов на ансамбъл Добруджа. Той направи даже един кратичък танц, това, което бяхме обещали на нашите гости на семинара, участници, да направим един кратък танц, който да бъде нещо наше, което да е само за ръководителите. Мисля, че се получи. Видях тук шиници, мъжете играха, косиха житото, така че имаме нещо в зародиш
ходиш. Галина Дормошлийска е изключително обаятелна, с толкова много разкази, с толкова много история за нашия фолклор и всяка песен беше описана по невероятен начин. Така че направихме една песен, т.е. в края на деня ние имахме нещо като готово сценично произведение танц с песен и се получи изключително така мило. Поне на мен ми стана много приятно като финал за деня. Успешни да бъдат вашите срещи, ще очакваме и 10-ти юбилеен събор до година. Разбира се, всички го чакаме с нетърпение, така че подготвяме се вече по групи, за да се представим и там добре. Радослава Недялкова, която е председател на Асоциацията на българските фолклорни